Добър ден! С днешната презентация ще разгледаме как визията може да ни бъде полезна. Върху какво работи визията? Визията работи върху нашата мечта, свързана с нашето бъдеще. Това означава да можем да си позволим да мечтаем. Но какво е мечта? Нека да направим ясна съпоставка между мечта и химера. Едното е нещо, което може да бъде реално в бъдещето. Докато химерата е нещо абсолютно невъзможно. Ако аз искам да полетя в небето като птичка, няма да успея, тъй като няма физическите възможности за това. Но ако мечтата ми бъде да построя летателен апарат, който да ми позволи да летя в небето, това може да бъде малко по-реалистично. От тази гледна точка, естествено, мога да си избера да реализирам моята мечта. Както казва Пауло Коелho, най-хубавото нещо в живота, това е, че можем и ни дава възможност да реализираме мечтите си. Но това зависи основно от нас. В случая, визията може да ни позволи да начертаем нашето бъдеще не кога ни да е, а сега. И по този начин да начертаем стъпките, които ще ни позволят да достигнем до него. Това описване няма да държи сметка от различните препятствия и бариери по този път, а ще ни даде смелостта да вървим напред. И какво ще ни донесе това? Поне 3 неща, но сме да твърдя, че те са много повече. Първото нещо, което ще ни донесе визията, това е стратегия. Тоест, ще имаме един последователен подход, който можем да следваме. Второто нещо, което ще ни донесе визията, това е свобода на мисленето. Свобода на мисленето и на действията. Защото няма да мислиме за препятствията, а ще можем да гледаме отвъд тях. И третото нещо, което ще ни донесе визията и което ще ни позволи да я доведем до края, това е ентусиазъм. Този ентусиазъм ще ни движи всеки ден. Стига да вярваме достатъчно в него, стига да вярваме достатъчно в нашата мечта и да си дадем възможността да я постигнем. Задайте си въпроса, каква е тя за вас, какво искате от вашето бъдеще. Благодаря ви и ви желая успешен ден.